Ораторе, какъв да бъде тос? Куче. Ораторе, какъв да бъде тос? Жаба. Ораторе, какъв да бъде тос? Змия. Ораторе, какъв да бъде тос? Коза. Така, всеки си помни животни. Да. Сега, ораторе, как искаш да те спасят? Самолет. Така ли? Не. Така ли? Как така? Не. Ораторе, как искаш да те спасят? Така ли? Не. Ораторе, как искаш да те спасят? Така ли? Да. Ораторе, колко пъти искаш да те спасят? Толкова ли? Не. Ораторе, колко пъти искаш да те спасят? Толкова ли? Да. Кой беше четвъртия? И сега кажи ораторе. Така ли искаш да те спасят? Не. Така ли искаш да те спасят? Сега стани и разбери кой те е спасил. Студент. Да, студент със сигурност. Ани. Не, имаш право 3 пъти. Така ли? Да. Има кой най-близо. Всички си вкарват покер фейс. 10. Не. Те дойдоха Не, да, без тях. верно. Може ли аз после да се Може да. Надали? Не. Димитри. Още един. Не, те още един. Добре. Влади. Не. Моля змията да се изправи. Айде, сядай. Това път не бях аз. Айде, Сядайте нататъка. Играем на една игра. Сядайте. Ние не можем прави да играм. Ами идете натам, за да ви избират. Не, аз съм тук. Добре. Ораторе, какъв да бъде тос? Там. Ораторе, какъв да бъде тос? Мамут. Ораторе, какъв да бъде тос? Динозавър. Лимонов. Животно. Глист. Ораторе, какъв да бъде тос? Амеба. Добре, ораторе, колко пъти искаш да те спасят? Толкова ли? Да. Ораторе, как искаш да те спасят? Така ли? Не. Така ли? Да. Значи, Да. третия. Ох, извинявам се. Кажи как искаш да те така. Да. 3 пъти. Правете някой шум, за да не разбере тя къде идва той. Аз бях. Не. Ти дойде сега, нали? Не, и те играят, аз може и тях съм посочил. Не си посочил, защото те са влязоха. Те влязоха преди да почне. Така ли? Да, Ивайло и Фредерика дойдоха в началото. Да познае кой е спасил. Ани! Не. Още един път ли имаме? Още един път. Щом вие сте влезли ти? Не. Кой е? Моля, аз